за здравеопазването. Каква ще бъде здравната реформа, госпожо Борисова, според вас? Ще ви делите ли на минутка да не се гоним, да, защото... Гонете ги, извикайте охраната. Тези нямат баджове. Може. Една минутка да ни отделите за новини. Може ли? Не. Какви са те според вас? Каква ще трябва да бъде здравната реформа според вас? Вашите виждания като бъдеш министър на здравеопазването? Много сте красива, Нека хубаво да се усмихвате. засмея. Да. Искам за смяна да ме покажете. Появи се днес едно писание, че сте се отказали от това предложение за министерски пост. Има ли такова нещо? Само ще се усмихвам. Нищо повече. Не. Добре, кажете ми нещо. Аз по се темата. смея хубаво. Господин Борисов много държи на Сега вашата ще го чуете. Аз точно за това съм излязла, за да кажа за конгрес. Така че може да останете, ама в страни, за да ме виждат. Само ще се усмихвам. Кажете сега, вие готова ли сте да поемете този Усмихвам пост? се. Нищо, кажете нещо между усмихване. Само се усмихвам. Снимахте ли ми усмивка? Нали? Кажете все пак. Вие от тях ли сте или сте любител? Щото фотоапаратът е любителски. Вие сте все пак така спрягана за бъдеш министър на здравеопазването. Хубаво е пред медиите да кажете какви са вашите виждания за реформа. Какви са те? Какво трябва да се промени? Хората очакват да чуят това нещо. Има слухове, че сте се отказала. Верни ли са те? Смятате ли, че е трудна работата и задачите, които трябва да върши един министър на здравеопазването? По принцип. Само се усмихвам. Готова ли сте да поемете поста на здравен министър, минута щом има. се пазите от изказвания пред медиите? Усмихвам се. Това поведение. Усмихвам се. Между другото, господин Борисов много държи на вашата кандидатура. Днес пак е така... Усмихвам изнесе се. неговото мнение. Усмихвам се. Как гледате на коментарите през последните дни? Усмихвам се. Кажете какво ядохте на обяд. Усмихвам се. За менюто на обяд не казвате нищо. Също се усмихвам. Вкусно ли беше? Усмихвам се.